ползата от данните. Образование. Иновативни училища. С развитието на технологиите, данните стават все по-достъпни, но и трудни за обработка и разбиране. Заобиколени сме от огромно количество информация, която трудно се улавя, съхранява и анализира по традиционен начин. А информацията е полезна дотам, докъдето можем да я разберем и използваме. Терабитове данни, които остават неупотребени, са товар, но когато бъдат правилно обработени, те се превръщат в ценен ресурс. Суровите данни често са неясни за хората. И тук е мястото на визуализацията. Тя взема суровите данни и ги трансформира в разнообразни видове графики, които обясняват числата. Числата могат да ни покажат тенденции, нови модели и да ни помогнат да осмислим информацията. Визуалното им представяне придава цел на суровите данни и помага да се вземат решения, да се упражнява контрол, да се прогнозира. Ако вашата област е образованието. Иновативните училища прилагат новаторски методи на обучение и развиват критичното мислене на учениците. В България за учебната 2020-2021 година има 504 такива училища. Какво показват данните? През периода от създаването им те постигат устойчиво по-добри резултати по математика и по български език и литература. И всички са еднакво ефективни, независимо от размера на населеното място, в което е училището.